Има риба, бе. Ето я, бе. Tu е бас. Бати, баса, Бас бати. е, Баса... по-маничък, ама пак бас. Като пастура в България. Все едно български пастур. Ай, биде. Биде, ама казват, че бил много вкусно. Ще го пробвам, нищо, че малък. Бати, къде на гълта. Трябва да имам клещи. Не ги взех. Вземи френския ключ. Ай, така природа. Това е природата. Много бързо в... А, цирилче.